Здравейте, зрители! Аз съм JustWarBG и днес имам втори епизод на Агарио и да започваме. Лагна и още с започването спорт. Жалко. Съжалявам, че качвам порядко. Имах проблеми с интернета последно време, но сега го тръгнах. Какво стана? What? И да, съжалявам. Защо така бе? What? Брутален лак. Вижте го. Що така лагиш, бе? Май се оправи. Да, оправи със сигурност. Като лаг, бе. Оправи се. Мисля. Така, виждам храна, която да дава да я ям. Ела бе, ей. Да, бях изяден. Сигурно ще започна и поредица на Дрем Соцер Лига, но още не съм решил. What? Не! Так! Колко имаш там? Брутален лак, бе! Съжалявам, но днеска Агарио лагва много брутално. Не знам дали от мен, но вчера не беше така. Сигурно има някакъв бък. Тут дяволите чакаш. Де. Да. Предишния път бях много голям. Около 95 ли бях? Не знам. Това не е много голямо, но все пак. Не е малко. Вече съм 82. Това да ще... Не. Това. Дай. Не. Feed me! Мерси. Хайде ти. Feed me, ма. Не. Дяволите! Тук ме влещиха много зле. Да, 4 минути вече. Ох. Бегам. Не. Аз съм. Така. Хоризонта е. Не, хоризонта свърши. Мерси. Моето благодаря. Мерси, че имам те. Да. Супер. Името Feed Me действа. Много добре. Там той е вълк. Не.
Дяволите, как може да съм толкова тъп? Сори. Ще изиграем още 6 игри. Защо идваш като... Спокойно. Няма да се досвам. Бях 246 ли бях? Рекорд, когато започнах поредицата. Вече 6 минути. Още 2-3 и ще спирам клипа. Май си измъкнах. Да. Не! Да. Не! Седми левел съм. Тука. Ето. Най-много съм оцелявал 7 минути и 43 секунди. Какво мога да направя? Ето, като ме спълва веднага и ме изреждат. Кажете какво да направя. Ето, директно се смя тук в него. Моят цел е просто... Дайте ми... Още 2 минути, да. Ще клипат до 10 минути. Какво? Имам... Май връзката е слаба. Затова лагва. Но... Нашия град, този интернет е най-бърз. Село, защото аз съм село. Съжалявам, че не говоря много, но няма какво просто да ви кажа. Аз ви казвам, имам да казвам. Може да започвам нова поредица на Дрем Соцер Лига. Няма да качвам. По-точно да снимам на много поредици, защото няма да имам време да качвам на тях. Пак не гледах, да видим колко ми. Така, последна игра. Това ще е последна игра и спирам клипа. Колкото ви е тази игра, 10... Да, това ще е клип. Благодаря, че ми гледахте. Ако ви хареса видеото, харесайте и се абонирайте за мен и чао!